може, всеки знае, своята буква да познае. Ала я вземи, отваря и от приказката стара, 2-3 реда прочети. Ей, какво ще кажеш ти? Трудна работа е тая, сам по себе си го зная. Сричах половин година и най-трудното премина. Вече мога като батко да чета спокойно гладко. Аз направо съм страхотен, първокласник съм грамотен. Хей, приятелко, поспри се! Няма страшно, усмихни се. Искам да се запозная, искам да си поиграя с уважаемите зрители, баби, дядовци, родители. Ще изпитаме и тях, да не станете за смях. Кога японците казват добро утро? Не. Когато научат български език. Баща и син си купили по един банан. Колко са бананите? 2. Не, пред дядо, баща и внуче. Цял ден върви, а на едно място стои. Що е то? Часовница. Да. Внимание, внимание! Макар да нямах намерение да не спирам той чудесно представление, настана време да се разделим и страстите си да успокоим, а в празника чудесен, надявам се и интересен, участие днес взеха Симеон Петров. Борислав Георгиев, Янко, Симеон Динков, Ивайло, София, Дария Капева, Самуил, Сабина, Кристиан, Мария, Джулиета, Ивайла, Яков, Борислав Гартанов, Иван, Иваная, Наталья, Александър, Рая, Долика, Максим, Пламена. Мили деца, вие изучихте всички букви от нашата родна азбука и вече с гордост можете да кажете, вече сте грамотни. Пожелавам ви да сте здрави, да сте все така любознателни и да запазите бодрия дух, с който всеки идва на училище всеки ден. Пожелавам ви на добър час към пътя на знание. Давам думата за приветствие на гостите, госпожа Георгиева. Може би... Благодаря, госпожо